Окей, хей! Вау! Струва ми се, че сме на живо. Вие, приятели, любими, ще ми кажете дали ме виждате добре, дали ме чувате добре, дали картината е изкряща, дали всичко е точно, как са всички технически неща. Вау! Нека само да погледнете. Чакайте само секунда да погледна вебинара. Колко човека сме тук? 250 човека! Вау! Виждаме, те казва Ани, супер! Приятели, аз съм по-ентусиазиран от вас, може би. Не знам колко ентусиазирани сте вие, но този вебинар днес, аз смятам, че може би ще е вебинара на 2016 и на представа си нямам всъщност, че толкова много хора ще има тук. Направете ми една услуга преди да започнем. Само една бърза услуга. Може да ми напишете откъде сте. От кой град на България сте? Толкова ми е любопитно. Има ли хора извън България? От кой град на България? Може би от Варна, от най-различни градове. Нямам търпение да чуя, приятели, да видя. Може би докато другите хора рефрешнат страницата, да им дадем няколко секунди, повярвайте ми, да се хоства такъв огромен вебинар всъщност и с всички тези бонуси и неща и работи, за които ще говорим, не е лесно, повярвайте ми, не е лесно, но пък ще е невероятно. Аз мога да ти обещая едно. Това може да е вебинара, който ще ти помогне всъщност да пробиеш в сегашната си ситуация и конкретно финансова, ако ти просто вземеш това решение да се възползваш от него. Но след малко ще говорим за тези неща, не искам всъщност да разкривам някои от нещата. Нали? Откъде сте, приятели? Искам да видя от Варна, Люлин, квартал на София. Супер. Харесва ми как люлинчани всъщност от София казват, нали? Не казват София, освен ако няма малък град Люлин всъщност. Може моята география да не е толкова добра, нали? Но харесва ми всъщност, ако си от квартала Люлин в София, как всъщност софиянци казват, нали? Не просто аз съм от София, аз съм от Люлин. Нали? Така че супер, приятели. Сега мога да кажа, че се забавляваме много. Виждам само готини хора тук на вебинара, не виждам никой, който е негативен или нещо. Толкова се радвам, че сме събрали само готини хора. А е толкова трудно всъщност в България, нали, когато излезем на улиците, винаги се намира някой да ни критикува за нещо. Обаче, когато се съберем в такава общност, където всеки е нахъсан да успее, всеки иска да промени живота си, всеки е готов да се бори, нали, както ти самия, както всички ние, стават магически неща. И това е, което ще се получи днес. Може би нали, виждаш цялата тази суматоха и се чувстваш добре, но ти ще чуеш всъщност неща, които ще променят всичко. Така че, вау, супер. Вече всички ме виждат. Ако всички вече ме виждате официално, ако всички вече ме чувате официално, може вече официално да започнем всъщност да се подготвяме. Имаме някои уникални неща. Сега, нека първо да ви кажа една дума за себе си, след това ще ви кажа какво точно ще се случва и се впускаме. Сега, аз съм Петър Антонов, нали? За тези от вас, които не знаете, ние създадохме Успей в България, може би преди 2 години, с конкретната мисия да помогнем на хората в България, които според нас до сега са липсвали. Личностно развитие и как конкретно всъщност да развиваме бизнес и да развиваме собствените си финанси по начин, по който не е трудно, но по начин, по който никой не прави. Имахме чувството преди 2 години, че се говорят едни и същи неща, едни и същи клишета, едни и същи, нали, позитивни приказки, където позитивизма е много важно нещо, позитивната нагласа. Вие ще видите, надявам се всъщност да всички да напуснем този вебинар мотивирани днес, нали, да действаме, да постигнем целта си, но освен това се нуждаем от конкретните стратегии, точно как да достигнем до целта си бързо. Аз съм фен на бързото развитие, аз съм на 24 години. Моята логика е, ако може да успеем бързо, защо да се бавим? Живеем само един живот. Аз не искам, приятели, вие да губите още една година. Обещавам, че днес ще ви дам най-доброто, което имам. Ще ви дам сърцето си, всичко, което знам, заедно с всички тези бонуси, да го направим най-добрия вебинар. Имаме ли сделка? Кажете, има сделка, ако сте съгласни, има сделка, ако сте съгласни също с тези неща. Споделете в чата. Сега, какво точно ще разгледаме? Най-интересните неща. Какво точно ще разгледаме? Сега ще кажа за бонусите, за всички тези неща, ще посна специалния линк на живо, нали? И в същото време имайте предвид, приятели, че аз гледам чата. Нали? Аз съм обикновен човек, не очаквайте от мен всъщност да бъда Господ, нали? и да вървя по вода всъщност и да стрелям лазер през очите си. Аз съм обикновен човек, както всъщност всички вас, поглеждам чата, аз се старая да го направя страхотен вебинар заедно с нашия екип. Тук, нали, подготвяме много неща за вас. Надявам се, че го оценяваш. Наистина сме се постарали. Но аз съм обикновен човек и много ще се радвам всъщност да напишеш в коментарите каквото и да е било, за да може да има този диалог. Аз гледам вебинара. Това не е един от смисъл, гледам какво пишете. Това не е един от тези вебинари, където аз слизаме. Слушай, кой съм аз?
Нали, ето какво сме постигнали, този вебинар е за теб. И аз гледам всъщност чата, искам да комуникирам с вас. Имате предвид, че съм обикновен човек, нали, не съм Господ и се стара да дадем най-доброто от себе си, но комуникацията е много важна. Покажете целият екип. Супер, почвай. Нашето приключение за всеобщо въодушевление. Супер, страхотно. Значи, приятели, ето какво ще разгледаме днес. Ще говорим всъщност за тези красавци тук. Ето какво ще разгледаме днес. Значи, ще разгледаме трите неща, първо, които смятам ще променят финансовите резултати изцяло, ако ги приложиш. Ако гледаш този вебинар с отворена нагласа и точно в момента, нали, когато ме слушаш, нали, може би стоиш с кръстени ръце и казваш, Пешо, нека да видя. Обаче, ако откръстиш ръцете си само за момент, ако само за момент, днес, за 1 час, ти ми дадеш шанс, дай ми шанс да ти помогна. Дай ми шанс. Okay? Ако само ни дадеш шанс днес с тези три неща, аз вярвам, че тези неща наистина ще направят разлика за теб. Ние работим с хора от цял свят, както ще чуя след малко, не работим само с хора от България. Ние знаем, че всеки идва от различно място в живота. Аз ще кажа набързо някои неща за моята история, обаче в момента виждаш всички тези хора, виждаш всичките ни резултати, виждаш всички студенти, които имат резултати като Георги Кисов, Роси и които работят изцяло за себе си, нали, с промотирайки най-различни неща, нали, не само в успех в България, нали, но всички ние започваме от някъде. Аз самия съм започнал от живейки с родителите ми в България, след това, когато дойдох в Нью-Йорк, в малка стаичка, нали, с нали, най-различни обитатели, нали, освен хора, нали, в мястото, където живеех. И всички ние започваме от някъде. И се надявам всъщност, че ако гледаш с отворени очи на този вебинар и гледаш тези 3 стъпки с отворени очи, от гледна точка на не, аз това съм го чувал. Нали, аз това го знам. Пешо, кажи ми нещо ново. Аз ти обещавам, че тези неща ще са нови, нали, но ако ти гледаш с нагласата, аз съм ги чувал, нали, ти няма да можеш да щупиш бариерата, която ти е спирала до сега да постигнеш истински финансови резултати, да се чувстваш сигурен, не само за себе си, но и за семейството си. Нали, да не се притесняваш за тези пари, да се чувстваш спокойно, не само за сметките, които идват. Нали, първо нашата цел е да осигурим тази сигурност за теб и за семейството ти и след това, нали, всички тези играчки, ако искаш, нали, може би да се преместиш в нов апартамент, не знам какво ти мотивира. Мен лично не ме мотивира толкова много, нали, бързи коли, но да живеем в, нали, хубави апартаменти с големи френски прозорци, нали, и супер много слънчева светлина, нали, да ядем хубавите храни, здравословие. Това е което мотивира мен. И ти ще научиш как да правиш тези неща, ако просто дадеш шанс на този вебинар и го кажеш, аз ще му дам шанс, Пешо, днес аз ще му дам шанс. Това ще е уникално. Значи ще разгледаме тези неща. Другото, което ще направим, значи освен тези 3 стъпки за първи, които ще научиш, и те ще са твои за цял живот. Нали, ще можеш винаги да прилагаш. Изненадайте. Първата изненада, и това е много хубаво, всъщност, че я казвам в момента. Готови ли сте за първата изненада? Приятели, това ще го кажа за много кратко време. Така че, моля ви, следете в момента в чата, ние ще постнем специален линк за първата изненада. Ние обещахме с нашия екип, спомниш ли си? Спомниш ли си какво ние обещахме? Ние държиме обещанията си. Първата изненада, казахме, ако ти пристигнеш на време, ние ще дадем специална изненада. И сега, оператора на успех в България, паричките ще да паднат, оператора на успех в България ще посне специален линк в чата. Да, супер, приятели, толкова много ме ентусиазирате и аз съм тук за парите, казва Дани, поне си честна. Нали? Няма нищо лошо, но ще видите, че самия факт, че правим парите, ще научите урок за парите, който може би ще ви остане за цял живот. Защото истинския урок от днешния, това е една тайна, която ви казвам сега. Аз ще ви науча много готини неща за парите, неща, които може би никога не сте чували и ще ви помогнат всъщност да правите много повече пари, защото моята цел е, какво са казали мъдрите хора? Не учи човек, не давай риба на човека, който обичаш. Научи го как да лови риба. Разбирате ли мъдростта на тази поговорка, приятели? Аз ще ви дам рибата. Аз мога да дам риба отново, защото аз знам, че на мен ще ми се върне. Това е как работи закона на природата. Нали? И между другото ще видите какъв е тайният урок, когато давам парите. Преди малко се изпуснах какъв е тайният урок, но ще ви го кажа в края. Но аз мога да дам пари отново, защото на мен ще ми се върнат. Обаче аз искам да ви науча как вие да ловите тази риба. Виждате ли го това нещо, приятели? Тази хартия контролира живота на хора. Вижте я хубаво. Вижте я. Това няма вътре злато, няма нищо. Това е просто една хартия. Това не е нищо.
И когато разберете това, приятели, че това е просто една хартия, има едни точни закони, нали, ще разберете всъщност, че тази хартия контролира живота на много хора, не трябва да е така. Днес аз ще ви науча вие да ловите риба за себе си. Okay? И това е което. Първото нещо. Нашия оператор ще посне тази изненада. Нашия оператор ще посне тази изненада в чата точно сега. Така че който изтегли изненадата, изтегли. Ще ви кажа какво представлява изненадата, нали? Но вие ще изтеглите от линка в чата. Това е отделно от парите. Отделно от парите. Но готови ли сте за изненадата? Павчо, пусни, ако все още не си го поснал, нали? Линка за изненадата сега. 3, 2, 1 сега. Пусни линка за изненадата сега. Сега, Павчо ще посне линка като оператор на успех в България и вие ще можете да изтеглите изненадата. Окей, линка за изненадата е поснат. Окей, линка за изненадата е поснат. Страхотно, приятели. Надявам се, че виждате 250 човека в чата. Надявам се, че виждате изненадата и сте изтеглили готово, отворене. Супер. Сега, тази изненада е файл. Файл с нещата, за които ще говорим днес. С тези 3 неща искахме да улесним работата ви. Казах ви, хей, какво повечето хора правят на вебинари, нали? И как ние да го направим по-стойностно, по-полезно за вас. И казахме, нека да дадем екстра изненада. Сега, тези от вас, които са дошли по-рано и на време, вие го заслужавате, приятели, защото вие сте отдадени. Това е страхотно. И сега, ето какво се случва. Вие ще отворите този файл и на него пише всъщност, вие ще можете да го принтирате, нали, ако можете да го принтирате супер, ако не, с някои програми на Microsoft Word, вие можете да пишете вътре в файла. Общо взето файла е свързан с тези 3 неща, за които ще говорим сега. Тези 3 неща, които ще говорим сега, нали? И вие ще може да попълвате нещата. Ако ти не си успял да изтеглиш файла, ако ти гледаш, може би, този вебинар малко с закъснение и си превъртял назад да видиш какво се случва, не се притеснявай, ние ще говорим за нещата така или иначе, така че не е фатално, нали, ако си изгубил тази изненада, нали, тя подаря се хората, които са пристигнали на време, но не се притеснявай. Така че, приятели, това е общо взето към изненадата едната сега. Парите, как ще процедираме с тези $100, приятели? Аз съм инициализиран всъщност и винаги обичаме да даваме. Ето как ще направим. Това е най-интересното всъщност. Всъщност, много неща са интересни, но това е критично интересно. Ето какво ще се случи. Ние ще изберем един от вас. Окей? Ние ще изберем един от вас. Сега, ако ти не можеш да пишеш в чата, защото в чата има място само за 250 човека, не се притеснявай. Ето как ще процедираме. В края на вебинара, и вие ще ми кажете дали сте съгласни, ти ще ми кажете дали сте съгласни и дали е честно. Аз искам да е честно. В края на вебинара, в края на вебинара ние всъщност един от асистентите ми ще ми донесе нещо като бурканче, където ще се намират вътре всички участвали в томболата. Мисля, че са около 400 човека. Вау, дано да се усмихне късмета на теб. Но ще има всъщност около 400 участващи и аз ще бръкна вътре и аз наживо пред теб ще изтегля. Ти ще видиш, няма нищо нагласено. Нали? Аз бъркам и тегля и да искаме не можем да го нагласим, даже са толкова много хора. Нали? Бъркам вътре и пред вас тегля, нали, печелившия. Сега, тук идва интересното нещо, тук идва магическото. В момента, в който изтегля човека, ти ще имаш 1 минута и ще засичаме, приятели, телефона ми е, тук имаме хронометър, ние ще засичаме ти да кажеш да, аз съм човек, аз съм този човек. Да потвърдиш до 1 минута. Защо го правим така? Защото искаме всъщност обикновено хората, които успяват, са хората, които са гладни за успех, хората, които са надъхани, хората като мен, които са мотивирани, хората, които излизат, нали, хората като вас, които излизат всеки ден и се борят, хората, които имат семейства, хората, които имат деца и се чуят как ще ги нахранят, обаче отиват и работят, нали, които се скъсват газа от работа, само и само да успеят. Не хората, които получават, нали, помощи от държавата за 7-8 деца, нали, хората, които се скъсват газа да работят и ти ще успееш. И това, което ще направим е следното. Ние ще изберем човека, който ще успее, който ще спечели на живо и ти ще имаш 1 минута. Ти ще напишеш в чата или ще ни изпратиш имейл или ще звъниш директно на телефона на оператора. Имам тук номера. Ако до 1 минута след като обявим победителя, ако до 1 минута след като ние обявим победителя, нали, ти не кажеш да, аз съм човека, да, аз спечелих, да, аз потвърждавам, ние ще изберем друг човек. Смятате ли, че това е честно, приятели? Съгласни ли сте всъщност, че ако човека не потвърди да, аз съм човека и ако той не е на този вебинар, нали, тези от вас, които са на вебинара, трябва да се възползват. В смисъл, съгласни ли сте, че това е честно? За мен е много важно нещата да са честни, искам да се съветвам с вас, съгласни ли сте? Тоест в момента, в който убедим победителя за $100, той има 1 минута да потвърди аз съм победителя. Съгласни ли сте? Ако сте съгласни,
Започваме. Да, хората казват честно е. Аз съм човека, белите по... Супер, вау! Чата гръмва. Супер, всички са съгласни. Вау! Това трябва просто, ако можем да го снимаме по някакъв начин. Аз не съм виждал нищо подобно в България, приятели. Нищо подобно не съм виждал. Това е уникално. Даже, в смисъл, не мога да гледам чата, защото ми се завива. Сега ще започна тук да се въртя, нали, да правя упражнения, ако гледам чата. Супер! Значи това е уникално. След това, другото нещо. Общо взето това е, приятели, това е как ще процедираме. Сега ще продължим с тези неща, които ще научим заедно и след това всъщност ще изтеглихте вече тази изненада. Това е от нас, за вас вече го имате и след това ще разгледаме за парите. Сега, последно нещо, което искам да кажа преди да започнем. Знам, че много хора си казват: Пешо, защо ти си квалифициран да говориш за парите? Или пък други хора казват, нали, да, обаче ти не винаги си имал пари, не винаги си имал резултати в бизнеса. Искам да ви кажа просто за 1-2 минути, знам, че вие сте тук за информацията, за наградите, но съм длъжен да ви кажа моята история и като цяло нашата много набързо за 1-2 минути, за да видите всъщност, че нещата не винаги са розови в началото и за да видите, че всеки може да го направи, приятели, всеки може да го направи. Аз не съм специален човек. Аз дойдох в Щатите всъщност преди около 5 години на бригада и аз и на представа си нямах всъщност всички неща, които ще се случат, нали, в следващите години. Аз и нямах и на представа, че ще градим компании, помагайки на хора от целия свят. Аз и нямах представа, че следващия месец ще направим един от най-големите лаунчове в историята на интернет навсякъде, не само за България. Аз нямах на представа, че ще помогна на толкова много студенти в България. Аз нямах и на представа, че много от студентите ни, като Роси, примерно, ще има страхотни резултати, над 4-цифрени суми на месец, над 4-цифрена сума на месец, нали, промотирайки. Аз си спомням също, когато говорих с нея преди 1 година, тя ми каза: Пешо, всъщност аз мога ли да го направя? Аз мога ли да успея? И мога да погледна всеки един от вас в очите и ви кажа: всеки може да го направи, приятели. Аз започнах от нищото, много други хора започват от нищото. Ако ти имаш вярата, ти можеш да го направиш. Спомням си най-ниската ми точка в живота в първите ми 1-2 години в Ню Йорк, където всяка сутрин се събуждах в 5 часа и толкова много исках да успея, приятели. Ходих в едно кафенце, нали, в продължение на 2 часа на ден, цъках на компютъра си, следвах хора, които даже нямаха резултати, следвах хора, които даже не бяха направили парите, които исках и се чудих защо нямам резултатите. И приятелката ми подкрепеше и вярваше в мен. И винаги цял живот ще бъда благодарен на нея. Тя беше един от малкото хора, които вярваха в мен, когато аз бях на дъното и никой приятели, всъщност като цяло, нали, нашите близки и познати не вярват в нас. Обаче аз искам да ти кажа, че без значение през какво преминаваш, аз съм започнал от нищо, много хора са започнали от нищото и ти можеш да го направиш, ако вярваш в себе си. И аз вярвам толкова много във всеки един от вас и ще продължавам да вярвам и ние ще продължаваме да вярваме във всеки един от вас, докато ти самия не повярваш в себе си и кажеш: аз ще взема това, което ми принадлежи от живота, аз ще го взема, не ме интересува, ще направя това, което се изисква. Окей? Наясно ли сме? Така че аз не съм тук да кажа: хей, виж ме, аз съм факир, аз стрелям лазер през очите си, вървя по вода. Аз съм обикновен човек, приятели, аз започнах от нищо, много от нашите студенти са обикновени хора и аз вярвам, че всеки може да го направи, ако има достатъчно силно желание и ако е гладен за успех. Okay? Надявам се, че ти си гладен за успех. Така че това е, приятели. Нека да започнем с нещата. Достатъчно въведение ли беше това? Има ли други въпроси? Смятате ли, Пешо, ти пропусна да кажеш това за себе си? Нали? Надявам се, според вас достатъчно ли беше като въведение или сме готови? Аз нямам търпение да ти дам тези неща, така че се надявам, ако това беше достатъчно въведение, нека всъщност вече да се пускаме. Супер. Не ме разсейвай. Супер. Супер, окей, страхотно. Добре, благодаря много, приятели. Моля ви, не се разсейвайте много с чата и така нататък. Пишете си, когато питаме нещо, но искам да се концентрираме в момента тези от вас, които са сериозни да пречупят. Моля ви, нека се концентрираме, защото нещата са уникални. Сега, първото нещо, което е от формулата с 3 стъпки. Нали? Първото нещо от формулата за 3 стъпки. Ние ще разгледам. Да, супер. Окей, първото нещо, което ние ще говорим днес, ние наричаме, махаме това, не съм написал нищо отдолу. Alright. Се нарича контрол над парите. Контрол над парите. Сега, каква е логиката на тези 3 стъпки? Тези 3 стъпки ще позволят ти да пробиеш финансово през 2016 година. Първото нещо, което ние трябва да направим, трябва да имаме този контрол над парите, които имаме в момента. Има ли логика? Много хора казват:
Пешо, аз искам да правя повече пари и всъщност, да, аз имам някакви пари, които ми идват, обаче това са прекалено малко пари. Ти не знаеш моята заплата, 600 лева на месец, 1000 лева на месец, 500 лева на пенсия. Пешо, ти хубаво ми говориш да правя екстра пари, обаче първо, смисъл, хубаво ми говориш да си контролирам парите, обаче първо аз нямам достатъчно пари, които правя. Ние ще стигнем до втора точка и с втора точка аз ще кажа стратегията, която ти ще пречупиш и ще можеш да отчиториш всъщност доходите си всеки месец. Нали? Това ще говорим като стъпка номер 2. Обаче нека да ви попитам, ако ти от $1000 всеки месец, примерно, харчиш 1000, какво ще се случи, ако ти започнеш да правиш по $10 000 на месец? Нали? Сега ти може би ще се учиш и ще кажеш, аз пак ще харча $1000. Нали, аз правя $10 000 нали, на месец, т.е. ако аз всъщност започна да правя по $10 000 на месец, аз ще харча 1000, колкото съм харчил преди. Аз също се учих преди години, но проучване показва всъщност, че дори хора да вдигнат, да повишат заплатите си и парите, които правят с бизнес, ако техните навици са да харчат 100% от парите си, нали, те ще продължават нали, да харчат всичките си пари, пак ще са в дълг. Нали, пак ще са в дълг. И това винаги е било толкова много интересно за мен. Как може някой да спечели лотарията? Виждали сте ги тези примери, приятели? Някой печели лотарията и буквално печели милиони долари, може би 10-20 милиона долара. И до 2 години този човек broke, както се казва на английски. Няма една стотинка на името си и на всичко отгоре има дълг. Хора казват, искам се да не бях спечелил лотарията. Защото това, което се случи, е, че аз не само изхарчих всички пари от лотарията, но на всичкото отгоре нали, имам дълг. Не е ли интересно това? И сега това, което аз ще ви кажа, е най-лесната система да контролирате парите си. Няма да си говорим глупости, приятели, всички сме чували неща като нали, клишета. Нещата, които ще ви кажа аз, работят. Това са точно конкретни неща и аз нямам търпение. Сега отворете документа за тези от вас, които го имате, за тези от вас, които го нямате, аз ще напиша. Нали, отворете документа и ние ще разгледаме точната система как да контролираш парите си. Точната система как да контролираш парите си. Всеки месец. Супер. Сделай минимум 20%. Окей. Това е готино правило. Сега ще ви дам нещо по-добро. Значи, смисъл по-добро, това е много добро, но ще ви дам нещо по-конкретно, което може би не сте мислили на него преди. Нали? Всички сме чували неща като заделяй 20%, инвестирай 10% и ние ще ги споменем нали, малко по-нататък. Обаче искам в момента да ви дам нещо друго, за което може би не сте мислили. Сега, от гледна точка на разходи е хубаво вие да имате всъщност една тетрадка. Нека да ви покажа нещо. Аз имам две такива. Едната е за всяка една компания, която градим, аз имам такава тетрадка всъщност. И отделно за личните си финанси, аз имам такава тетрадка. И на тази тетрадка аз правя някои неща. Хващам 2 страници, окей, това е което ще направиш всъщност. И най-отгоре пишеш, окей, примерно, разходи за февруари месец. И сега ще видите какво ще направите. Това работи, приятели, безотказно. Разходи за февруари месец или за март месец. Окей? И след това разделяш на няколко категории. Нека да кажем 3 категории. Сега идеята е, че ти самия това, което ще направиш. Нека всъщност да взема още нещо, за да ти покажа по-лесно. Окей. 3 категории, както е тук. И сега, това, което ще направиш, ще разделиш на 3 категории в началото. След това има още нещо, но това е просто най-главното. И това е, приятели, конкретни идеи, които ви давам, които можеш да приложиш още днес. Окей, пишем 1, 2, 3. Първото нещо и първата категория, която искам вие да напишете, е най-фаталната категория. Най-фаталната категория. Ще ви кажа защо. Това е категорията, която просмуква разходите ни, защото те са... Някой може да подгадне кои са най-опасните разходи. Кой може да отгадне кои са най-опасните разходи? Кой може да отгадне кои са най-опасните разходи? За човека, който първи отгадне кои са най-опасните разходи, ние ще му подарим екстра $10. Екстра $10, отделно от другите 100, ние ще пратим на човека, може би по PayPal или нещо, екстра $10, който каже първи в чата кои са най-опасните разходи. $10 за човека, който каже първи кои са най-опасните разходи. Окей, нека да видим. Нека да видим. Всички казват, аз знам, но нека да видим кои са най-опасните разходи. Окей, супер много хора.
Окей, има хора. Супер. Супер. Окей. Това, което ще направим, тъй като много хора казват подобно нещо, но никой не е казал същото нещо. Павчо, избери един човек. Аз сега ще избера един човек на късмет и ще му пратим $10, защото всеки казва различно нещо. Аз избирам на късмет. Избирам Денислав Петров. Окей, не знам всъщност кой е Денислав Петров. Денислав Петров избрахте напълно случайно от всички тези хора. Нали? Пиши ни и ние ще пратим $10. Денислав Петров току-що спечели $10, за дето всъщност поства в чата. Поздравление, Денислав Петров, пиши ни, всъщност и ние ще пратим тези $10. Сега, разходите, които са неопасни всеки месец, някои от вас са казали пасиви, някои от вас са казали сметки. И това е нещо смесено. Сега ще ви кажа точно какво е. Но пасивите като цяло са, нали, неща, които ни взимат пари. Нали, някой може да каже всеки месец, някой може да каже от време на време. Нали. Но разходите, които са неопасни, точно начинът, по който аз ще го формулирам, да ви е по-ясно. Нали. Много от вас познахте. Нали, кажи речи, няма защо да се лъжем. Нали. Но това е разходи, които се повтарят. Разходи, повтарящи се всеки месец. Повтарящи се всеки месец. Разходи, повтарящи се всеки месец. Защо? Защо, приятели, разходите, които се повтарят всеки месец, са толкова опасни? Както в света на бизнеса, много хора се провалят, защото не го осъзнават, така и в личния си живот. Разходите, които се повтарят всеки месец, всъщност, ако се замислиш реално, са нещата, над които ти имаш най-голям контрол, обаче разходите, които нали, са неопасни, защото едно е в момента аз да кажа, хей, ще си купя, примерно, нов компютър, Macintosh, нали, за $1500. Плащам го един път. Обаче съвсем друго е, примерно, да каже, хей, ето този заем от банката, всеки месец ще плащам еди си колко лихва. Или пък, примерно, ето за цигари всеки месец давам по 300 лева, нали, или там колкото е, нали, 100 лева, може би. Или пък за еди си кое всеки месец плащам еди си колко пари. И тези са разходите, приятели. Когато вие погледнете вашите разходи, първото нещо, което трябва да направите, добре, кои са разходите, които са всеки месец? Окей, правите списък, нали, и тук отдолу ще разгледаме друго нещо. Правите списък с тях, нали, които са повтарящи се всеки месец. Нали, може да ги разделите на най-различни категории. Лични, бизнес, нали, и така нататък. И ги пишете. Примерно, телефон. След това, еди си колко пари. Примерно $120 за мен и приятелките ми. Нали. След това, което между другото, ако имаш бизнес, нали, в края на годината ти опрощава такси, което е много готино, нали, телефон. След това може би храна. След това е нещо друго. И сега, ще навлезем в малко по-напреднала стратегия. Приятели, правя нещата прости. Много хора си мислят, че нещата трябва да са сложни да работят. И те идват на този вебинар да научат най-сложното нещо на света. Аз искам да те питам, ти правиш ли това нещо? Ти знаеш ли кои са всички твои паси и най-важно, ти знаеш ли кои са всички твои разходи, които са всеки месец ти плащаш, нали, всяка една категория, знаеш ли имаш ли тефтер, в който си написал, аз плащам за този разход, еди си колко пари всеки месец и ти направил ли си следното? Как? След това, когато си ги написал, как да намаля всеки един от тях? Как да намаля всеки един от тях? Приятели, това беше едно от най-големите открития с моя бизнес, когато ти първа стартирах. Тъй като това, което ние правихме всъщност е, че ние започнахме да наемаме програмисти и софтуери, нали, да правим всички тези системи за вас, нашите студенти в Успей в България. И аз си казах, добре, аз плащам $300 на месец за този софтуер и го гледам в книжката ми всеки ден и си казвам, всеки ден стоя, Джон Ди Рокфелер, най-богатият човек на всички времена, нека само да ви кажа по професия, знаете ли какъв е бил? Преди да стане най-богатият човек на всички времена бизнесмен. Знаете ли Джон Рокфелер какъв е бил по професия, преди да стане най-богатият човек на всички времена? Знаете ли? Аз да, вие не. Той е бил счетоводител. Много интересно, много интересно. Повечето от нас, примерно аз не съм счетоводител по професия, аз не съм добър в счетоводството, обаче тези неща ги знам, защото тези неща са критично важни. И ти се даваш как да смъкна всеки един от тези разходи. Ти си казваш, телефона ми е $120 на месец, телефона ми е примерно 60 лева на месец, аз мога ли да плащам по-малко? И ти отиваш в офиса на MTL и първо, че когато го гледаш всеки ден в тетрадите, нещо магическо се случва. Приятели, вие ще се учудите, това работи толкова добре. И ти отиваш в офиса на MTL и казваш, сега много от вас ще кажат, Пешо, това не работи в България. Това работи за мен. Те не искат да губят клиенти. MTL искат
да правиш бизнес с тях. Те не искат ти да отидеш в Теленор или в Global и така на всички други компании, които са, нали, те искат да работят с теб. И ти отиваш в офиса на MTL и казваш, хей, операторка на MTL и супервайзър на MTL. Аз виждате, че плащам 60 лева на месец. Има ли вероятност всъщност да плащам по-малко всеки месец на някакъв друг план? Има ли начин да запазя минутите си? Има ли начин да запазя нещата си и да плащам по-малко? И тя ти казва, не съм много сигурна, никой не ме е питал за това. И ти казваш, може да питаш супервайзър, той може да знае. И какво прави супервайзъра? Супервайзъра знае. Ако моят шеф види, че някой се е справил MTL, той ще ме пита, хей, защо толкова много хора си спират абонамента от вашия офис? И той ще каже, да, господине, госпожо, имаме нещо, в момента имаме бонус, всъщност ако такова ще еди с кое, и те ще дадат, ще направят намаление. Сега, че ще кажеш, пеше, това не работи, аз ти давам идеята. Ти ще го пробваш, аз ти давам концепцията. Естествено, че няма да работи с всеки, ти не можеш да отидеш при всеки да кажеш, намали ми сметките. Това е нещо, за което да мислиш, разбираш ли? Ако не, отиваш при Global и казваш, Global, аз съм с MTL, виж ги колко много пари ме взимат, вие не можете да ми смъкнете сметките. И те казват, о, да, ние можем да направим това изключение, обаче ще минеш ли към нас? Hell yeah! Естествено, че ще мина към вас, ако ми смъкнеш сметката. И твоята цел е първо да намалиш тези разходи. Всеки един раз, как да плащам по-малко за телефон? Бам! Пазариш се с всички, плащаш най-малко и спестяваш. След това, как да плащам по-малко за храна? Примерно, ето колко пари плащам за еди си кое, ето колко пари плащам за еди си кое. Аз нуждая ли се от толкова много сирене? Така или иначе чух всъщност, че в момента слага толкова много букуци, нали, в някои от храните. Аз нуждая ли се да ям толкова много от тази храна? Аз нуждая ли се да ям толкова от този храна? Мога ли да смъкна сметките си за храна от 100 лева на 70 лева? И така за всяко едно нещо. Това е за повтарящи се разходи, приятели, това ще промени живота ви. Знам, че всички си казват, да, обаче аз това го знам. Правиш ли го? Имаш ли тетрадката? Говорил ли си с всеки? Седнал ли си да видиш как да си смъкне телефона? Говорил ли с MTL Global, интернета си? Прегледал ли си всъщност как да го подобриш? Приятели, аз ви казвам, знам, че звучи то е лесно, обаче когато го напишеш и го направиш, магически неща започват да се случват. Наистина, моята цел е да ви направя богати, защото знам, че колкото повече пари вие имате, толкова повече Господ ще ми върне на мен. Затова всъщност си даваме пари, ще даваме вечно, защото аз знам, ако ти дадеш, ще взимаш. Нали, това е как работи в живота. Така че аз се стремя да ви дам най-доброто. Окей, супер. Сега някой казва, ти нямаш нужда от много неща, обаче искаш ли да живееш като Скот, и това идва интересното. Приятели, първо, вие ще си прецените кое искате всъщност да намалите. Втората стъпка е вече как да правиш парите. Окей, сега ще говорим вече как да правиш парите. Първата стъпка е всъщност да имаш екстра пари, които да инвестираш в себе си, да инвестираш в бизнеса си. Много хора казват, аз не искам да живея мизерно, искам да живея. Обаче тайната е, приятели, че ако вие не инвестирате пари в бизнеса си, нали, ако вие не инвестирате пари в себе си, в книги, в образование, ако вие не научавате нови неща, вие никога няма да живеете богато. Нали? Това е просто истината. Така че аз не ви казвам, хей, спестете пари, да живеете мизерно и спестявайте пари. Аз сега ще ви кажа, хей, тези пари, развийте се с тях, инвестирайте в бизнеса си, правете още повече пари с тях. В Библията пише, този, който има пари, ще прави повече пари. Този, който няма пари, ще му се вземе даже това, което има. Интересна мисъл. Интересна мисъл. Много хора казват, парите при пари отиват. И това е вярно. Така че аз искам вие да започнете да спестите пари, не да живеете мизерно, а просто да живеете по-скромно за известно време, за да може след това да живеете богато цял живот. Аз ще живея мизерно една година, за да живея богато цял живот. Аз не искам да живея мизерно цял живот, за да живея богато един ден или един месец. Аз предпочитам да живея един месец, да мизерствам един месец, да живея богато цял живот, отколкото да живея като цар 2 дни по дискотеките и след това да мизерствам цял живот. Сега, другите две категории ще ги кажа много набързо и отдолу има екстра неща. Не искам да ви объркам с много информация, просто искам да ви кажа най-главните неща, приятели, нямаме време за всичко. И по-добре да ви кажа малко неща, обаче да ви ги кажа както трябва, за да ги приложите, отколкото да ви натъпча с информация, нали, да излея турбата с информацията и вие да не приложите нищо. Съгласни ли сте? Нали, ние отиваме на тези вебинари и те ни казват, ще научиш това. И в края на вебинара, кое да приложа? И не прилагаш нищо. Приложи това, че ще имаш резултати гарантирано. След това, второто нещо. Другите са неповтарящи се разходи. Това всъщност няма да говорим, това всеки го знае. Неповтарящи се разходи. Сега, цаката на неповтарящите се разходи е следната. Когато ти изхарчиш пари за нещо, записвай го. Защо? Кой от вас записва, когато харчи? Кой от вас записва, когато харчи? Кой от вас се записва, когато харчи пари за нещо? Тези от вас, които се записват, когато харчат пари за нещо, аз съм убеден, че имат повече пари.
Убеден съм. Сега много хора казват, Пешо, аз това го знам. Записваш ли си като изхарчиш пари? Правите ли нещо магическо се случва, когато се записваш? Нещо магическо. В момента, в който се запишеш и след това отидеш до магазина и казваш, дали си да си купя тази невероятна рокля, нали, която струва 300 лева и ще изглеждам страхотно. Нали, може би имаш 4 други рокли, нали, ако нямаш други такива рокли, ние искаме да изглеждаш красива и невероятна и да се чувстваш специална в кожата си. Купи си тази рокля. Но ако имаш 3-4 такива рокли, нали, може би не ти е нужна. И когато ти се записваш, ти си казваш, аз ще си запиша този разход и самия факт, че ти знаеш, че ще си го запишеш в тефтера, това, което ще се случи е, че ти няма да искаш да похарчиш парите, защото знаеш, че ще го запишеш. Това го научих от Джон Ди Рокфелер, най-богатият човек на света. Той казва на децата си и между другото, внука на Джон Ди Рокфелер, най-богатият човек на всички времена, има повече от 1 милиард долара. Как? Защото той е научил децата си как да се отнасят с парите. Така че ако това работи за най-богатия човек на всички времена и това е което той учи децата си, мислите ли, че това е ценна информация или си мислите, че това са глупости? Не знам, вие преценете за себе си. И сега това, което той казва на децата си, записвай си разходите в твоето тефтерче така, че да може жена ти да ги погледне, че да може баща ти и майка ти да ги погледнат, за да може децата да ги погледнат и да се гордеят с теб. Окей? Ако спазваш това правило, аз ти обещавам, че парите никога няма да бъдат проблем за теб. Още даже не сме достигнали до правенето на пари. И последната категория, която ще промени изключително много, нали, финансите, значи това тук цаката е да записвай си всяко нещо, за което харчиш. Окей? Записвай загубените пари, породени от грешки, и на кой е грешката? В семейството ти или в бизнеса ти, нали, ако ти градиш бизнес, ако градиш компания, това е много полезно. От кой го научих това? От Джей Пол Гети. Един от най-богатите хора на всички времена, милиардер. Напишете Джей Пол Гети, най-богатия магнат на олио. Сега, ако той учи това нещо на децата си, мислите ли, че това е глупост? Или мислите, че това е важно? Той казва следното нещо. В книгата на всеки счетоводител, в книгата на всеки бизнес трябва да има една графа, която пише колко пари са изгубени поради грешка и на кой е грешката. И първо нека да кажем, че аз гледам разходите за месеца и разходите в бизнеса и виждам, окей, ние сме платили $100 на някой да свърши нещо. Обаче това нещо се оказва, че не носи пари в бизнеса, или че няма резултати, или че не помага на хората. Това е което ти трябваше да правиш в бизнеса си и в личния си живот, нали? Да помагаш на хората и да правиш пари за себе си и за семейството си. Ако това нещо, което е изгубило пари, не помага на хората и не прави пари, пишеш на кой е грешката. Примерно, грешката е на Павчо оператора ни. Или грешката е на еди си кой, който се занимава с примерно, програмиста ни. Грешката е на еди си кой. Отиваш при него и му казваш, хей, исках просто да ти кажа, нали, сега няма нищо лошо, всеки прави грешки. Просто искам да насоча вниманието, че това нещо, как може да го подобрим за следващия път. Как може тази грешка, виж, тя не е изгубила пари. И отиваш при човек, кажеш при жена ти и казваш, може би при мъжа ти, сега виж, забелязвам, че сме направили еди си кое неща, аз също съм правил неща, искам да те попитам, не казваш, хей, ти направи грешка, искам да ти питам, това ще ни помогне ли? И тя или той казва, не мисля, че това много ще ни помогне, мисля, че еди си кое нещо ще ни помогне. Приятели, това нещо ще промени бизнеса. Тези три категории. Окей? Говори с човека и обсъди грешката. Сега, оттам нататъка има много други полета, аз няма да говоря за тях. Има много полета, които ти можеш да си направиш, ти си направиш неща, полета, храна, за обяви, колко пари плащам, ако имаш бизнес, колко пари плащам за програмисти, колко пари плащам за еди си кое, колко пари плащам за това, за онова. Аз няма в момента да ти давам всяка една категория, защото нямаме време. Аз искам да ти насоча към трите най-важни главни категории. Има главни категории и подкатегории. И тези три най-важни главни категории, ако ти направиш тези три най-важни главни категории, ти ще видиш всъщност огромна разлика в живота си. И в момента аз знам, приятели, че има два типа хора на този вебинар. Има хора, които стоят с кръстени ръце и казват, Пешо, аз тези неща ги знам. Приятели, ако ние сме такива хора, аз помня, когато аз имах тези резултати. Когато първо започнах с бизнеса си и промотирах, нали, продукти и услуги и нямах резултати всъщност в компанията, която промотирах и имах тогава първо, нали, наех ментор, нали, мултимилионер, казах си, аз сам не мога да ги направя тези неща, нуждая се от ментор. Нали, пробвах преди в живота си да правя нещата сам и си мислех, че всичко разбирах и бях разорен. Нали, нека да пробвам, да слушам. Нали. И отидах при ментора и му казах, слушай човек, нямам, нали, гледам как се правят нещата, нали, правя нещата, обаче нямам резултати, тези неща не работят. И той ми каза следното нещо, Пешо, нека да те попитам нещо, може ли? Казах, да, нали, заповядай.
Не можеш да откажеш на мултимилионер, особено когато си разорен. Нали? И го питах, добре, може ли, и той ми каза, нали, може ли да питам нещо? Сега, виждаш ли други хора, които имат резултати с това, което ти казваш? И аз казах, да, нали, има, да, виждам, правят пари всичко. Нали, виждам, че милиардери, милионери го правят това, да. Той каза, добре, сега, ако други хора прилагат тези неща, имат резултати, а те не носят резултати на те, къде е проблема? И аз си казах, аха, нали. И това просто промени живота ми, приятели. Така че се надявам, ако вие сте от, нали, една от двете групи от хора, нали, няма проблема, обаче просто искам да кажа кое направи разлика в моя живот. Сега аз не знам, че от коя група от хора си. Приятели, харесва ли ви първа точка? Смятате ли, че това беше полезно или да не си говорим за правенето на пари? Защото стъпка номер 2 е брутална. Това са нещата, които ще увеличат доходите. Всеки от вас, който е започвал бизнес, знам, че много хора тук са започвали различни бизнес. Типичен бизнес, недвижими имоти, интернет маркетинг, най-различни неща. Нещата, които ще ви кажа сега, съм ги научил от мултимилионер в сферата на интернет маркетинга и ще ви направят тонове пари, без значение какъв бизнес стартирате и уникално. Но готови ли сте всъщност с първото нещо? Мога ли да изтрия? Позволявате ли ми да изтрия и да продължавам с номер 2, защото искам да говорим и за парите. Малко остана, всъщност 3 точки. Така че екстра бонуса го дадохме, нека всъщност се го махнем тук. Екстра бонуса е даден. Цак, екстра бонуса е даден. След това, ако кажете в вебинара да, ние продължаваме. Да, давай, супер. Окей, да, 3. Някой иска да прескачаме, някой каза, давай 3 пешол, не ме интересува 2. Ако отидем на 3, ще говорим вече направо за нещата, без да направим парите. Нали, ще говорим за инвестициите, ние трябва първо да направим парите, нали така? Кой иска да научи как да направим парите? 3 с гъбичката ми, къде изчезна, някакъв път неща изчезват тук. Мисля, че има полтергайст или нещо. Нали, както каза приятелката ми, къде изчезна авокадото от шкафа? Нали, има полтергайст, сигурен съм, че имаше авокадо в шкафа. Не знам. Okay. Така че супер. 3 това нещо и започваме с номер 2. Сега, колко от вас са пробвали със собствен бизнес? Са пробвали, независимо дали е интернет маркетинг, недвижими имоти, мрежов маркетинг, инвестиране на борста, нещо, което да прави екстра доходи. Колко от вас сте пробвали? Колко от вас? Искам просто да видя, приятели, има ли хора, които никога не са пробвали да правят екстра доход? Защото има два начина за правене на доход, нали? Работейки за някой друг, работейки на заплата и всъщност правейки екстра пари с наш бизнес, с наши усилия. Има най-различни бизнеси. Но има ли хора от вас, които никога не са пробвали да правят пари с нещо екстра? Няма значение какво е, приятели. Дори да сте пробвали нещо като мрежов маркетинг или нещо като промотиране на нещо или да продавате нещо по улицата, нали, раздавате флаери. Пак кажи речи като собствен бизнес, защото е нещо, нали, твое. Колко от вас сте пробвали? И идеята ми е следната. Аз мисля, че почти всички. Не съм и аз. Добре, има някои, които не са пробвали. Аз не съм. Супер. Аз не съм. Добре. Мисля, че около 30% не са и 70% са. 30% не са и 70% са. Сега, окей. Тази стратегия, която ще ви разкрия, която смятам да напускам такава работа, казва Райчев. Добре, ето какво ще ви кажа, приятели. Значи, тази стратегия, която ще разгледаме, не може да я приложите толкова много, нали, работейки за някой друг, обаче може да я приложите, нали, градейки някакъв ваш бизнес. Няма значение какъв е бизнеса, няма значение какво промотирате. За хората, които никога не са правили пари със собствен бизнес, нали, и не са правили екстра доход, нека да ви кажем бързо как работи всеки един бизнес. Примерно ти в момента работиш за шефа си. Okay? Тези от вас, които работят за шефа си, работят на работа. Твоята работа, примерно, ако ти продаваш банички и ти си касиерка, или ти може би си касиерка на ЖП гарата, както баба ми беше, нали, преди време, тя беше касиерка на ЖП гарата и продаваше билети, всъщност хората си купуват билети за влака. Нали, каквото и да работиш. Нали. Това как работи е, че твоята компания, която да си продават баници или билети за влака, нали, някой отива и си купува нещо. И човека си купува нещо, клиента си купува нещо и на теб ти плащат заплата. Сега, ако ти работиш за себе си и собствен бизнес, работиш по същия начин, някой си купува нещо и ти правиш пари. Okay? Само, че за хората, които са пробвали собствен бизнес, знаят, че със собствен бизнес, примерно ти си шефа на магазинчето, ти си шефа на интернет магазинчето, или ти може би с интернет маркетинг или мрежов маркетинг промотираш продукт или услуга, взимаш комисионна от продукта, който се продаде. Обаче с бизнеса това е как работи. Продава се някакъв продукт и ти си замесен, нали, вече си по-отговорен, нали, за бизнеса. Не е просто някой ти плаща да кажеш, но ти си по-отговорен, зависи от теб.
зависи от теб, т.е. ти имаш контрол над живота си. И тази стратегия работи перфектно за всякакъв вид бизнес. Приятели, това е нещо, което промени бизнеса ми изцяло. Ще ви дам примери, ще се смаете. Ето какво представлява. Значи, сега ще ти кажа нещо много интересно. Погледни годината като 12 месеца. Okay? Това е номер 2. Тук ще напиша горе номер 2 и се казва трупане на парите. Okay? Стъпка номер 1, контрол над парите. Много хора казват, Пешо, това не е важно, кажи ми как да трупам парите. Ето как да натрупаш парите. Ето как да натрупаш парите. Трупане на парите. Okay? Трупане на парите. Казвам трупане, защото те се трупат с тези неща. Ти правиш все повече и повече и целта ти е, когато ги правиш, моля те не ги харчи. Сега много хора ще започнат да прилагат нещата, може да имате резултати. Надявам се, че имаш страхотни резултати. Не забравяй стъпка 1. Много хора почват да трупат парите, особено с тази стратегия, казват, oh my god, почват да имат повече резултати с бизнеса си и спират да контролират парите. Това е номер 1. Представи си годината 12 месеца. Okay? Януари, февруари, март. И тук малко ще ги сгъчкам, приятели. Както виждате, аз съм братовчет на Пабло Пикасо или на Винсент Ван Гог, нали? Когато имам уменията на Винсент Ван Гог, когато е бил, нали, бебе. Така че не съм много добър в рисуването, може да кажете. Но нека да кажем 6 месеца, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? И след това още 6 долу, т.е. за 12 месеца. И сега ще ви кажа нещо, което ще помени живота ви за винаги, ако го приложите. Сега това са 12 месеца. Януари, февруари, март, април. Януари, февруари, март, април, май, юни, юли, август, септември, октомври, ноември. Окей? Сега, какво правят повечето хора, когато започнат собствен бизнес? Те започват собствен бизнес и нека да ви дам няколко примера. И ще ви дам няколко примера, които вие можете да се свържете, защото искам вие да ги приложите, не искам просто да го кажа. Пример, нека да ти дам пример. Ти може би си пробвал или си виждал някой, който е пробвал. Някой казва, хей, аз ще си отворя магазинче и ние ще продаваме неща. Аз самия работих 4 години на Златни пясъци, където продавахме очила, часовници. Някой от вас може би, не знам дали има някой от чата, който ме е виждал там, както и да е. И това не е бил моят магазин, аз работих за моите шефове. Окей, страхотни хора, между другото. И това, което се случва, е, че се продава някакъв продукт. Нали? Нека да кажем, ти отваряш собствен магазин и ти кажеш, Пешо, аз ще отворя магазин и ще продавам очила на златните. Или Пешо, аз ще отворя магазин за хранителни добавки във Варна. Аз ще отворя магазин за хранителни добавки във Варна. И ти отваряш този магазин. Или пък, примерно, ти казваш, Пешо, аз ще правя семинари на живо, аз искам да съм публичен говорител, оратор. Нали? В момента е много модерно, много хора искат, ти е страхотно, между другото. Ако ти искаш да правиш семинари, има много хора, които правят на живо, така да по интернет работи, нали? Но както и да е. И ти казваш, аз ще правя семинар на живо, ще продавам билети за семинара на живо, нали? Така нататък, или аз ще продавам очила на златните, или пък ти казваш, аз ще промотирам продуктите на други хора, нали? По интернет маркетинг, който ние специализираме и учим според мен най-лесния начин, просто защото интернет е лесен, нали? Ние не плащаш наем, не правиш, това няма значение в момента, но ти отваряш този магазин. Това, което повечето хора правят, когато започнат бизнес, е те имат мисленето на хора от работа. Разбирате ли? Какво си мисли някой в работа? Някой в работа си мисли, сега, аз ще се появя на работа, ще стоя 8 часа и те ще ми платят. Нали? Това е как, ако ти работиш работа, аз съм по същия начин, аз работих като сервитьор в Ню Йорк, нали, в началото, нали, чистих маси и така, аз знам, аз се появявам, нали, ще си направя бакшиши, обаче аз се появявам 8 часа, това е, след това съм готов, бам, знаеш си паричките колко долара на смяна, готов си. Нали? Сега, проблема е, че повечето хора отварят бизнеси с същата нагласа. Разбирате ли, приятели? Те с нагласата, аз ще отворя магазин на златните, аз ще го отворя и аз в продължение на 8 часа просто ще стоя в магазина. Така просто ще стоя в магазина, от време на време ще казвам на хората, искаш ли да влезеш в магазина, нали, ще чакам, хората минават по... Те ще влязат в магазина, нали. Това е тяхната нагласа, нали. И повечето хора от вас, които сте започнали бизнес и може би сте започнали да промотирате продукти или да промотирате компании, или може би с недвижими имоти, или с каквото и да е, вие сте казали, окей, аз ще купя тази къща или аз ще наема този екип, в който да строим къщи, да продаваме къщите. Просто ще платя на екипа, след това ще пусна няколко обяви, нали? И просто всеки ден ще работя по 8-12 часа и ще работя здраво и нали, парите ще дойдат. Нали? Ако аз работя, парите идват, както на работа. Ти работиш, парите идват. Обаче в бизнеса не работи така. Не работи, аз работя и парите идват. Ще трябва да правиш нещо конкретно. Окей, нека само да погледна чата, да съм сигурен, че всичко е точно. Чата остава
Иво казва, русичка съм. Супер. Значи, това е нещо. Това, което работи е следното. Сега, ако ти започнал бизнес с недвижими имоти, или ти си започнал с отворил собствен магазин, или промотираш неща от интернет, това, което повечето хора правят, особено в тези мрежи, маркетинг компании, така нататък, имаш другото страхотни компании, и хората се чуват защо не правят пари, примерно с тези компании. И причината е, защото те казват, аз ще правя презентации, ще говоря лично с хора, или пак аз ще продавам моите имоти, или аз ще продавам моите очила на златните, и просто всеки ден ще работя по 12 часа. Това не работи. Okay? Това, което работи, е ти да гледаш годината 12 месеца предварително. Всеки месец. И ти казваш следното. Сега, аз няма да гледам годината като бизнес човек, нали, като човек, който иска да прави екстра, като 97% от случаите, от хората, и живейки месец за месец, казвайки, аз сега следващия месец ще продължавам това и ще видя какво ще се случи. Ще видя дали ще има клиенти следващия месец, ще видя дали някой ще ми влезе в магазина. Не. Това, което правиш, е нещо различно. Ти казваш, всеки месец, какво е голямото нещо, което аз ще направя всеки месец? Голямото нещо. Кое е голямото нещо за всеки месец? Okay? И ще обясня. Моля ти, ще обясня. Голямото нещо за всеки месец. Кое е голямото нещо? Голямото нещо. Голямото нещо. Какво е предвид под голямото нещо? И ще дам много примери. Сега, нека ти дам пример с магазина за хранителни добавки във Варна. Стартираш магазин за хранителни добавки във Варна и ти казваш, добре, сега аз просто ще стоя в магазина за хранителни добавки, ще пусна обява вестник, позвоните, ще се направя сайт и ще видя кой ще дойде. Ще кажа на приятеля, не. Това е просто мисленето на средностатистическия човек, това не е мисленето на милионера. Okay? Милионера мисли последния начин. Сега, март месец идва. Какво аз голямо нещо да направя през март месец, okay? За да може да дойдат много хора наведнъж в магазина ми и за да може да имам много големи резултати през март месец и март месец сам по себе си да е толкова голям, че да се равнява на цялата година за обикновен човек. Какво направя голямо нещо за март месец? Ти казваш сега, голямото нещо за март месец, okay, е, че аз ще наема, примерно, някой, който разбира от Facebook обяви, примерно. И ще наема някой, който разбира от снимане на видео. Ще наема тези двама човека. И всяка седмица, през март месец, аз ще отивам в парка и аз ще давам безплатни мостри на моите хранителни добавки. Всяка седмица. И ще кажа, март месец е месеца на качването. Примерно на килограми. Или месеца на отслабването. Нека да кажем за отслабване, повече хора искат да отслабват, колкото искат да качат. Март месец е месеца на отслабването. През този март месец ние правим нещо уникално. През този март месец ние правим като цяло месец на добавките и ние отиваме всяка седмица в различен парк във Варна и ние даваме безплатна добавка на всеки. На всичкото отгоре, това, което ние правим е, че ние в интернет, човека, който пуска обявите, примерно, пише всяка седмица в кой парк ще си, примерно. И човека, който снима видео, което прави много готино и го качва в интернет и в YouTube, като цяло. Това са нещата, които учим в Успех в България, промотиране по интернет, защото къде са всички по интернет? Замисли се. Ние започнахме да промотираме този вебинар преди 2 дни, аз го обявих. Ти представя, аз виждам хора в България, които промотират вебинари в продължение на 3 седмици преди да се случат. Нали, има някои хора в България, които имат по 1 милион последователя, нали, Евелайн правя, нали. Примерно Наталия Кобилкина, аз съм сигурен, тя просто пише, тя с годините е събрала толкова много последователи, пише един имейл, бам, нали, има супер много хора и тя е страхотна. Нали. Нали, но като цяло, когато ти започваш бизнес, нали, нямаш толкова много фенове, обаче с тази стратегия ти можеш да правиш пари бързо, нали, просто защото ти даваш на хората нещо много ценно. Виж, човека, който просто каза, аз се отварям магазини, че ще чакам хората да дойдат в магазина ми, това е много егоистично. Ако питаш мен, нека да кажем, че ти строиш къщи и ти имаш екип от хора, нали, които строят твоите къщи, ти казваш, аз ще направя къща, нали, и човека, който и ще видя кой ще си купи, ще напише някоя друга обява. Това не е специално за хората. Когато ти правиш нещо за хората, да имаш шанс да си купят твоя продукт или услуги, ти трябва да го направиш специално и целият месец трябва да е специален. Тоест, ти ще направиш това усилие през месец март, всяка седмица ти ще направиш тези неща, нали, всяка седмица и ти ще имаш огромни резултати. Хората, които са в типичен мрежов маркетинг, хората, които промотират неща по интернет, което ние ти учим е най-лесното, просто всеки може да го направи с ниска инвестиция. Ние ти учим всеки месец промотира нещо специално, всеки месец нали, се подготви по специален начин, наистина да дадеш на хората, да го направиш много специално твоите бъдещи потенциални клиенти, да го направиш много специално, а не просто да кажеш, този месец прави си кое. Ако всеки месец го гледаш по този начин, в началото на годината ти гледаш 12 месеца предварително, аз ти обещавам, че ще разбиеш всички рекорди. Okay? Как е възможно всъщност ние да градим бизнеси по цял свят и да помагаме на толкова много хора и хора да казват,
Пешо, това, което правите е уникално, страхотно е, че си купих този продукт, благодаря и да градим този бизнес и Господ да ни възнаграждава. Господ ни възнаграждава, приятели, защото ние се скъсваме газа от работа. Аз скъсвам газа от работа, даваме тези изненади, правим тези хартии, работим супер много, за да може да дадем най-доброто и хората го оценяват, разбирате ли? Вие трябва за вашите потенциални клиенти, всъщност за вашата общност, нали? Не само за хората, които ще си купят вашите продукти, за вашата общност, хората, на които помагате, вие трябва да правите специални неща всеки месец и ти лично за дохода си трябва всеки месец да мислиш кое е голямото нещо. А не просто да стоим в бизнеса си и да чакаме и да правим едно и също нещо. Нещо специално, нещо различно, нещо готино. Разбирате ли, приятели, това е толкова важна концепция. Откъде я взех тази концепция? Човек, който има, още веднъж, човек, който има много пари. И той каза следното: Пешо, ти промотираш по начин, по който ти не се отличаваш от всички останали. Ти трябва да започнеш да се отличаваш от всички останали. Начинът, по който го правиш, и виж какво правят магазините, ритейл индустрията. Виж какво правят. Те казват: хей, ние сме H&M, кой е известен магазин в България? Кой е най-известният магазин за дрехи в България, приятели? Кой е най-известният? Кой иска да каже? Кой иска да каже най-известния? Кой е най-известният магазин? Нека кажем H&M или магазин за дрехи, нали? Някой известен магазин за дрехи. Zara е много известен магазин, нали? Какво те правят в началото на година? Те казват: хей, Zara казва: хей, през февруари месец ние правим еди си кое. През март месец ние отваряме нов магазин. През следващия месец нямаме специално нещо, което правим за нашите клиенти. Ние може би изкарваме специални нови ризи, които са ограничени, които са, нали, специална материя. След това през следващия месец ние правим, нали, лятно намаление. Нещата, които са останали от пролета, нали, ги изкарваме специално намаление за нашите. Те знаят всеки месец предварително какво ще направят, приятели. Вие осъзнавате ли, че правенето на пари, тази тъпа хартия е много по-просто и ме е толкова яд, всъщност, че не го научих по-рано. Ако нашите ме бяха обучили, всъщност аз много ги обичам, те са ми дали цялата любов на света. Обаче ние трябва да учим децата си на тези неща. Представете си колко различен ще е живота ни, ако знаехме всички тези неща на 15-16 години. Нали, представете си, че ще е уникално. И просто ума ми не го побира, защото никой не говори за тези неща и всички пазят. Всички пазим. Аз ще те науча на нещо, обаче няма да ти дам най-голямата ми тайна. Или аз ще помогна, обаче, приятели, давайте на хората, давайте научите и ще се върнем. Другото нещо, нали, времето напредва, трябва да побързаме, но другото нещо ще е най-добре вебинар, така или иначе, на кой им пока колко часа. Другото нещо е, но ще се пишем в граф. Другото не и те казват всеки месец сега. Нека да ти дам конкретен пример от личния ни бизнес. Аз няма да кажа: хей, това не работи. Аз ги прилагам тези неща, аз ги живея. Ние никога не учим неща, които не работят за нас. В Успей в България ние ти показвам: ето къде да пуснеш обява, ето какво да направиш, ето как, еди си кой прави пари, ето как ти да го направиш с интернет маркетинг. Точно, нямаме какво да крием. Ето какво правим ние следващия месец. Следващия месец с Успей в България ние вземаме най-добрите ни студенти от златното ниво и ние ще промотираме нещо на английски. В целия свят. В Щатите, в Англия, в Австралия, в Русия, в Зимбабве, на остров Мадагаскар, не ме интересува, ние ще направим нещо огромно. И това, което правим, ние вземем най-добрите ни студенти и промотираме, нали? И ще направим нещо огромно и месец април ние сме си казали, март, извинявайте, сега е февруари, ние сме си казали, месец март ние ще направим това огромно нещо за целия свят. И нашите представители, нали, ще обучаваме ги точно как да го промотират, точно как да го направят стъпка по стъпка, за да може да правят по-високи комисионни, нали, когато промотираш на английски, в някои случаи, нали, правиш комисионни типа на $400, нали, на една покупка, нали, уникални неща. Но това е просто ти дам личен пример, не искам да ти кажа: хей, това е гарантирано за теб, просто да ти представя, искам да дам възможно най-много примери, защото не знам, всеки се свързва с различни неща. Не знам ти откъде идваш, какво се занимаваш, какво правиш, искам за всеки да има полза. И това е, че ние си казахме: окей, ще направим по-скъп продукт и въпреки всичко ще го направим по-ефтино, ще направим нещо, нали, много готино. Този продукт, който ние правим на английски, по принцип струва $2000, всички други го продават. Където аз живея тук в Сан Диего, Лос-Анджелес на 15 км, познавам някои от хората, $2000 чарджат, ние ще направим нещо много по-специално, много по-ефтино, ще направим целия месец, нали, посветен конкретно на това нещо и ще дадем много стойност на хората, ще им помогнем супер много и който, нали, реши да си купи, примерно, $700 струва, да кажем, за един единствен курс. Нали, нещата, които правим в Успей в България, са отделни, където много курсове за по-ниска цена е абсурдно, но естествено на английски е много по-скъпо. И, нали, представителите вече могат да правят комисиони. Нали, ти ще кажеш: Пешо, лъжа ли е? В смисъл, как е възможно $5000 да направи някой представител, $10 000, нали, с този лаунч?
И на английски може да се направи всъщност, но трябва не е просто да кажеш, аз правя пари, както много хора, аз ще се включа тук и ще правя пари, или аз отварям бизнес и правя пари. Ти трябва да помислиш, трябва да го направиш, след това да седнеш на прибуквието си, или по-скоро да станеш на прибуквието и да действаш малко, нали? Да изиска си това. И това правим следващия месец. Април месец. Ние сме си поставили огромна цел да направим конкретна сума общо, нали, помагайки на хора по целия свят. И представителите, ние им казваме, хей, поставете, много хора, които са представители на златното ниво, имат, нали, не само имат нашите продукти като студенти, но също промотират. Нали, ние сме казали, хей, поставете за цел минимум $5000, 10 000, защото трябва да се стречнем и наистина да се опитаме да го направим както трябва. Ние започнахме да промотираме този вебинар преди 2 дни и казахме, хей, ще има 250 човека минимум и го направихме, приятели. Всеки може да го направи. Така, след това през месец април, ние си казах, добре, аз казах, окей, ние ще направим това нещо през месец март. Кое е нещото за месец април? Кое е голямото нещо за месец април? Аз казах, винаги съм искал да направя апликация. Нали, особено живейки тук в Щатите, приятели, има 350 милиона човека в Щатите. Казах си, има всички тези апликации, които хората правят, нали, WhatsApp и така нататък, и нали, след това компании купуват за 10-20 милиона. Защо ние да не направим апликация? Аз си мислих много готина апликация, няма да ви я кажа, защото някой от вас ще каже, някой от вас програмист ще каже, може само, интересно ми е какво представлява също време. Пише кода. Но и си казах, нека да направим апликация. И струва $10,000, някой да ти направи хубава апликация, нали, с такова. Обаче аз знам, това е голямото нещо за април месец. Правим тази апликация, нали, инвестирам тези пари в тази апликация, обаче това е голямото нещо. Ако някой голяма компания купи тази апликация, примерно представете си колко пари е това. И не е гаранция, обаче всеки месец ти трябва да мислиш кое е голямото нещо за този месец, кое е голямото нещо. Не да започнеш бизнес и да чакаш. Приятели, това не работи. Уникално. Кой е ентусиазиран за тези неща? Кой мисли, че тези неща тук, само до сега, струват минимум $1000 като информация? Кой мисли, че ние преспокойно може да вземем $1000 само за тези неща тук? Нали? Кой е съгласен? Ако сте съгласен, аз през това време ще изтрия. Много ми е интересно и ще взема малко вода. Продължаваме с номер 3. И след това ще говорим за Бенджамин Франклин. Окей? Така че, кой ще го спечели, аз не знам. Но това е. Така че трия това и ще взема малко вода за себе си и гласчето си, гласа си. Но ще взема малко вода за себе си и след това ще се върна тук, приятели. Така че искам да ми напишете в коментара какво мислите, харесва ли ви да спрем до тук, защото имам две неща. Има $100 и преди $100 ще спомена още нещо, което е уникално, което правим за много кратко време. Искаме само хората, които слушат, да се възползват. Няма да го промотираме много в интернет. Това е нещо специално всъщност. И искаме наистина само правилните хора да се възползват отделно от $100, защото знам, че някои от вас казват, обаче след този вебинар какво? Нали, Пешо, вие ще ме оставите. И искам всъщност за тези хора, които искат да продължат да се развиват, които може би в момента ще вземат решение, ще кажат, Пешо, аз наистина съм ентусиазиран, обаче от сега нататък какво? Ти ме даде само началото, само голямата картина. Аз искам да ти дадем конкретните стъпки всъщност и направих нещо много специално, както нали, нашата философия винаги прави нещо специално, нали, но ще го дадем само за определени хора преди тези $100. Така че нека да изтрия тук. След това ще се взема малко вода и ще го оставя и като се върна с вода ще прочета всички ваши коментари, приятели, лично. Нямам търпение. И мисля, че сме горе-долу готов, нали, препънах се в 5 кабела преди да се върна, нали, всички тези лампи и неща, някой си имам чувство, че съм в Star Trek. Така че, нека да погледна само в чата. Ти отдавна каза чао, беше чудесен, супер, благодаря. Какво акшен и дай Боже да е успех, супер, изключително ценна, много вярно, простичко, лесно, веднага разбираш, леле, то ще работи. Супер. Супер, приятели, много се радвам, че ви харесва. Продължаваме сега с другите неща. Изключително щастлив се чувствам. Чата е експлодирал. Съжалявам, приятели, много за хората. Това е единственото нещо, което ми е мъчно, че информацията струва много повече от $100, казва Вени. Супер.
Благодаря много, приятели. Само ми е мъчно малко за хората, които са които не могат да се впишат в чата. Искам само да кажа, не се притеснявайте, приятели, вие дори да не сте в чата. Нашата томбола е почти готова. Чувам тук листчетата, чувам бурханчето и нямам търпение, ще просто лудница да изтегнем победителя. Ако вие не сте в чата, не се притеснявайте. Това, което ще направим след малко с парите, е, че ние ще обявим победителя, както по-рано аз казах, мисля, Денислав Петров. Между другото, той да ми пише за $10. Ние дадохме $10 още печалба за някой по-рано. Но тези $100 конкретно ние ще обявим победителя и той ще има 1 минута да се свърши с нас. Така че пригответе си телефоните, пригответе си имейла, ще има 1 минута победителя да не пише, защото ако не ни пише, нали, независимо дали ако чата е пълен. Тоест, окей, супер, виждам го. Окей, дай тук. О, вау! Току-що ми дадаха нещата за томболата. О, май гад! Ето ги. Оле-ле! Това е просто лудница, изобщо не очаквах. Окей. Не е чак толкова много, нали? Просто са дълги. Това, което е, че те просто са дълги. Така, супер. Томбола. Попише 412 човека. Супер. Окей, затварям магическата кутия за сега и след малко ще я вземем нея. Къде да оставя? Ще оставя ето тук. Супер. Така че това е. Така че бъдете готови с телефона, с всичко. Малко остана, приятели, до това нещо и нямам търпение. Сега, другото нещо. Продължаваме вече последното нещо. Късмет казва, късмет, 20, супер. Сега, последното нещо. Това го махаме, ние разгледахме номер 2. Окей, тук малко фиксо останало. Махаме и него. Както виждате, приятели, аз съм обикновен човек, ние сме обикновени хора, тук няма магически презентации на екрана, няма някакви, нали, вудо неща. Ние сме обикновени хора и просто си говорим. Аз ви давам нещата, които са работили за мен, които са работили за нашите студенти и се надявам, че ти ще приложиш за себе си. Трия това нещо тук с гъбичка и след това продължаваме с номеро 3. Номер drive, окей? Номер 3 е следното. Тук е листа. Окей. Първото е контрол над парите, ти контролираш парите. След това номер 2 е трупане на парите, така не съм написал. Трупане на парите. Нали, 2 ние те научихме как реално погледнато. Тук е малко водно, маркера ми пише. Трупане на парите е номер 2. И сега номер 3, какво се случва, когато ти вече знаеш как да контролираш парите и когато ти знаеш вече как да трупаш парите, какво се случва? Ти знаеш как да контролираш парите и след това ти знаеш как да трупаш парите. Нали, какво се случва тогава? Ти знаеш как да контролираш и да ги трупаш. Какво е третото нещо? Кой може да каже какво е третото нещо? Една камара, окей, супер. Супер. Инвестиция. Вау! Йоанна за ти печелиш $10. Окей? Защото го написа първа. Даже не съм казал, че ще спечелиш $10. Йоанна за ти печелиш $10, защото го написа първо. Честито, пиши ни по скайп и ние ще ти пратим $10. Тоест, Дамян Петров спечели $10 по-рано, сега Йоанна за печели $10. Приятели, защо даваме тези пари? Сега ще ви кажа защо е така, просто раздаваме пари. Ти ще кажеш, пеше, никой друг не раздава пари. Защо го правиш? Луд ли си? И сега ще ви кажа защо го правим. Всъщност една от причините и освен това и ни правиш супер щастливи. И сега ще ви така, че Йоанна за ти току-що спечели $10. Поздравления. Дамян Петров спечели $10. След малко някой ще спечели 100 отделно. Номер 3 е трите инвестиции за парите. Трите инвестиции за парите. Окей? Трите инвестиции за парите. Какви са трите инвестиции за парите, приятели? Нека да видим какви са трите инвестиции за парите. Значи, инвестиция номер 1. Инвестиция номер 1. Най-важната, може би една от най-важните инвестиции. Това е най-важната инвестиция. Аз се дам да напишете в чата. Първата най-важна инвестиция, чата закъснява малко от това да е наживо, така че между другото, ако звука ми очевидно всички виждат, но при мен няма нищо. Съжалявам, приятели, че така се получава. Self. Много добре си го казал. Окей? Self. Така, ето какво правим. Първата инвестиция е инвестиране в себе си. Това е много добро. И тъй като Атанас отговори първи, ще дадем $10 на него. Тоест $10 на Атанас Ва. Атанас Ва,
Пиши ни, ти също печелиш $10, само за да те позна. Прави, толкова щастлив се чувствам днес. Ето, първата инвестиция в себе си. Инвестиция в себе си. Инвестиция в себе си. Инвестиция в себе си. Инвестиция в себе си е най-важната инвестиция. Защо? Защо, приятели? Защото когато ние инвестираме в себе си, нека да ви дам следния пример. Ти искаш да достигнеш от Варна до София. Това е пример, който може би ти си чувал, но е толкова важен. Ти искаш да достигнеш от Варна до София. Как ще стигнеш ти по-бързо? С трабанче, нали, даже не знам, може би по-младите хора не знаят какво е трабанче. Аз едва съм ги виждал, когато съм бил по-млад, но тези най-старите коли, нали, всъщност трабант, или с Lamborghini. С коя кола ще да си, или може би с новата Tesla P95D, която ускорява, може би, за 2-3 секунди, нали, изцяло електрическа, уникално, нали. С коя кола ще стигнеш по-бързо? С бавната и с бързата. По същия начин, приятели, защо се получава така, че милионери, милиардери губят парите си и за един месец обратно те ги правят? Защо? Защото те имат уменията, които им позволяват да ги направят. Най-добрата инвестиция, приятели, която ни може да направим е в себе си, в нашите знания и умения. Нашите знания и умения. Нещата, които промениха моя живот, е когато аз казах, част от моите пари, всеки месец, аз ще харча за инвестиции в себе си. Аз ще ги харча за книги, аз ще ги харча за ментори, аз ще ги харча за неща, които ме подобряват. Защото аз знам, приятели, че ако всеки $1, всеки $1 инвестирам в знание, $1 в знание, се увеличава минимум 10 пъти. Минимум 10 пъти. И сега, приятели, не съм тук да ви кажа, хей, инвестирай пари в образование, нали, то ще се увеличи 10 пъти или 5, аз инвестирах еди си колко пари в образование не се е върнало. Това е нещо, в което ти трябва да вярваш, това е нещо, което не се прави един път. Аз инвестирах, къде са ми парите. Това е нещо, което правим цял живот. Много хора казват, Пешо, ти си напуснал училище, не мога да повярвам, че си в колеж в Манхатън и напусна колежа в Манхатън, ти си много глупав, защо ще да бъдеш още по-умен и още по-успешен? Приятели, тайната е, че аз не напуснах колежа, за да спра да уча. Аз напуснах колежа, за да мога да уча още повече. Аз казах, добре, колежа е супер, колежа е готин за хора, които искат да имат професия, доктори и така нататък, супер. Обаче специално за мен в света на бизнеса, колежа, по-добре да плащам на хора, които вече имат резултати, поне по мое виждане. Сега всеки вижда различни неща. Аз продължих да плащам, продължих да уча, даже повече, отколкото плащам в колеж. Нали? Така че аз не съм спрял, това е тайната. Много хора казват, ти си глупав, ти даже не си ходил на гимназия. Нали? Но ако хората са учили много повече, всеки $1 в знание трябва да е. И това, което искам, приятели, всъщност да споделя с вас е, че много хора казват, аз нямам пари да инвестирам $200 в знанието си, аз нямам пари да инвестирам $500 в обучението си. Аз инвестирах $15,000, приятели, в курсове, в тренировки, в книги, преди да започна да откъсвам всъщност бизнеса си. Хора ме виждаха, всъщност българската общност в Нью Йорк и много други хора казаха, виж го, той лудия, не излиза, нищо не прави, той никога няма да е успешен. Сега, пък в момента, нали, виждайки себе си назад, аз не мога да повярвам всъщност цялото това приключение, което съм минал и откъде тръгна всъщност и едва сега започвам. Едва сега започваме с Pay България всички неща, които правим. Това в момента е загравка. Разбирате ли? Така че всеки $1 в знание се връща десетократно. Така че както има една поговорка, ако мислиш, че образованието е скъпо, пробвай, на английски се казва try ignorance, пробвай да си игнориран. Не съм сигурен коя е правилната дума на български, но пробвай липсата на знание. Ако си мисли, че знанието е скъпо, пробвай да видиш каква е цената, без да имаш знание. Много по-скъпо ти излиза, ако искаш да успееш без да имаш знанието, отколкото със знанието. Повярвай ми. Въпросът е, искаме да успеем бързо или искаме да успеем бавно. Аз съм на 24 години. Аз искам да изглеждам добре, да живея добре, да имам здраво и хубаво семейство сега. Аз нямам време да чакам цял живот. Приятели, живота е кратък, така или иначе. Така че инвестиция в себе си номер 1. Сега, номер 2, това е ясно, приятели. Всеки сам се преценява колко пари да инвестира. Най-добрият ми съвет е отделете си пари всеки месец, които да инвестирате в образованието си, в уменията си. Всеки месец. Без значение. Моят ментор ми каза, 10% минимум в моето образование. Той каза, аз влагам минимум $10,000 на месец, 5-10 $10,000 в своето образование всеки месец. Минимум. Без значение какво е. Аз съм абониран за всички програми, сайтове, така нататък, взимат ми пари всеки месец, пасивен разход. И въпреки всичко, това са нещата, които аз знам, че това са важни за мен, за моето развитие. Ако аз не слагам хубава информация тук и слушам близки и познати, които нямат резултати, край.
аз съм game over. Okay? Така че това е номер едно. Номер две вече второто най-важно нещо, което и правилно това са неща, които знаем. Всички тези неща, аз се стремя да ги обясня лесно, нали, всичко изглежда просто. Като цяло успеха е просто, нали, работи здраво, нали, постави си цел, айде, успешен си. Въпросът е в детайлите. Въпросът е в детайлите и дали ги правим. Там се крие цялото нещо. Ако мога да хвана хората и им кажа, да, знам, че го знаеш, сега е време да го направиш. Това се опитвам да направя. Второто нещо, инвестирай в бизнеса си. Инвестирай в бизнеса. Искам да видя тук чата, дали всичко е точно, дали картината е точна. Окей, супер. Дали картината е точна, всичко е точно. Инвестирай в бизнеса си. Сега. Това е концепция, която изглежда логична, но повечето хора мисля, че я знаят, но не я прилагат. Ето сега какво се случва, приятели. Чували сте теорията за пенито? И това е история, която нямам време да разкажа, но един баща, който е бил един от най-богатите хора в Вавилон още преди време, нали, с огромно богатство, края на живота му е приближил. И той е казал, искам, вие мои двама сина, искам да ви науча урок. Окей? Сега, аз искам да завещая моите неща на вас, обаче вие ще изберете нещо. На един от вас има две кутии пред вас. Вие може да изберете $1 милион или едно пени, което ще се умножава всеки ден. Пени, което ще се умножава всеки ден. Вие изберете кое искате и след 30 дни ще ви видя. Един избира 1 милион директно, другия каза, аз искам пенито, което се умножава. И сега не мога да направя математиката и нямам времето и нямаме ние времето, но оказва се, че ако умножаваш едно пени всеки ден, в продължение на 30 дни се оказва повече от 1 милион. Разбирате ли? И това е което бащата завещава на синовете си, нали, този съвет. Където, ако ти просто продължаваш да умножаваш не само твоите знания, но и твоя бизнес, който де-факто си носи парите, нали, представи си всъщност колко доходи ще имаш, които да ти идват и да се умножават постоянно. И това е уникално. И сега, аз казвам в бизнеса си. И това е много важно. Много хора, приятели в България ще ви кажат нещо, което имам чувство, че хората в финансите го казват, само за да вземат пари от нас. Okay? И аз не съм видял това нещо да работи. Ако работи за вас, супер, но то не работи за мен. Okay? И работи по определени неща. Okay? Работи по определени методи. Много хора казват, инвестирай 10% от парите си на борсата или инвестирай 10% от парите си в имоти и така нататък. Това е супер стратегия. Това е окей стратегия. Okay? Обаче работата е там, че нали, ти не можеш да се надяваш на много пари. Много хора се надяват, аз ще инвестирам парите си в банката и тя ще ми прави лихва, или аз ще инвестирам пари в това, то ще ми прави лихва, или аз ще инвестирам пари в недвижими имоти, ще ги дам под наем, което е пак по-добре, ще им прави лихва. И истината е, че да, ще ти прави лихва, обаче не много голяма. Защо? И сега ще ви кажа, сега ако сте някой на, може би над 50 години и вече нали, нямате толкова много време нали, да градите бизнес и така нататък и да инвестирате в образованието си и така нататък. Нали, разбирам, че искате да инвестирате в неща, където са на 100%, обаче не се надявайте да правите много пари, защото 6% примерно от малко пари или 3% от малко пари, което е по-реалистично, колко са лихвите, нали, които се дават, не са достатъчно, приятели. Мислям си, че са достатъчно, обаче не са. Okay? Единственият начин, при който това правило работи, това е нещо, което според мен, ако нали, хората, които са милионери, знаят, ако имаш 3 милиона в банката и те ти носят 6% лихва или 3% лихва, е съвсем различно, отколкото да имаш 100 000 лева в банката и те да ти носят лихва. Нали? И то не е сигурна. Някой път може даже и да нямаш лихва. Вие знаете, много е, пак е несигурно. Така че аз си мисля това, всички казват, ти ще си идва лихва, ще идва това. Ако работи за вас, супер. Според мен работи само ако инвестираш много пари, ако инвестираш по-малко, нямаш толкова голяма лихва. Според мен работи по-добре, според мен лично, това е лично мнение, ако инвестираме в бизнес. Okay? Защото когато инвестираме в бизнес, да, риска е по-голям, нали? Обаче пък наградите са много по-големи. Препоръчително, нали, ако можеш да имаш една сигурна инвестиция, която да ти е сигурна да се знаеш 3-4%, но в същото време, приятели, да не се задоволяваме с това да инвестираме в някакъв бизнес. Okay? Ако ти самия не искаш да започнеш бизнес, може би, или даже нещо лесно, като да промотираш продукти и услуги по интернет, което всъщност ние учим да се успее в България, според мен е супер лесно, всеки може да го направи. Виждаме нали, хора от на различни години, в зряла възраст, някой беше прекалено съм стар, прекалено съм млад, нали, всеки може да го направи, но даже всъщност ти да не искаш да го правиш, инвестирай в някой млад, който иска да го прави, или в някой дори нали, не е толкова млад, който иска да го прави, но трябва да е бизнес, защото бизнесът, приятели, носи много по-големи резултати. Имаме контрол. Виж, ако ние инвестираме в недвижими имоти и чакаме цената да се покачи, ако ние инвестираме в банката и чакаме лихвата да се качи, кой има контрол? Банката. Кой има контрол?
Нали, хората, които ни дават лихвата, обаче ние ако инвестираме в бизнес, ние имаме контрол и ние можем да правим колкото пари, нали, ние имаме уменията да правим. Това е толкова важно да инвестираме първо в себе си, за да може да се възползваме от бизнеса. Обаче в бизнеса след това, колкото повече инвестираш в бизнеса, нали, толкова повече ти имаш тези пенита. И представи следното. Добре, примерно, нека да кажем, че ще направим апликация и след това ние направим всички тези. Примерно, нека да кажем, че нашите представители в Успей в България, окей, могат да промотират нещо в България. След това могат да промотират нещата на английски, след това могат да промотират еди си кое, могат да промотират еди си кое. Еди си кое. Имат, може би, пасивни доходи, които им идват от един източник. Всички тези неща, приятели, се наслагват с бизнеса. И целта ти в бизнеса е да наслагваш активи, както се казва, активи, които ти носят пари, наслагваш активи. Обаче ето каква е цаката. Цаката е да инвестираш всичките си пари в тези активи. Приятели, ето каква е тайната. Тази риза, която ме виждате в момента, не знам колко пари платих за нея, мисля, че е около $50. Okay? Аз не давам $1000 за дрехи. Okay? Аз не давам $2000 за всякакви неща. Даже искам да си купя електрическа кола, за да не плащам пари за газ. Защо? Някой ще каже, пеше, че живееш мизерно. Не, защото аз инвестирам всички пари в бизнеса и активи, за да може да ми носят още повече пари. Okay? Това е, приятели, тайната. Защото тези пари, които ти инвестираш в активи, и тук е тайната, много хора започват един бизнес и го спират. Разбираш, и те почват да кажат, аз ще започна да промотирам това на другия месец, аз се отказвам, започвам много нещо и цял живот 20 години сменят и накрая не са изградили нищо. Ние ти съветваме, приятели, започни с нещо, което ти харесва. Интернет маркетинга, може да според мен най-добрата индустрия. Нали, ако знаеш да програмираш, нали, стартирай нещо, апликация или някакъв сайт, нали, за целия свят, нали, тези две неща са най-добрите неща в днешното време, според мен, точка. Изгради актива. Изгради го до ниво, където ти прави пари, където си достатъчно добър. Казваме на хората, които правят интернет маркетинг, започват, може би, с Успей в България. Не се отказвай. Веднъж станеш ли добър в него, имаш този актив, имаш тези умения, никога повече не трябва да се притесняваш за пари. Okay? Аз си казах сега, колкото и да си изкушавам да започвам друга индустрия, ако някой ми каже, че станеш богат с недвижими имоти с такова, аз се знам. Аз правя това нещо, което си правя, аз съм се фокусирал. Това е. Не се градиш един актив, когато този актив ти е изграден, градиш още един. Инвестираш максимално най-много пари в него и след това той ти носи резултати. И третото нещо, което е според мен най-важно, и това е нещо, което всички забравят, приятели, това е тайната. Това е буквално тайната, защото има книга, която е написана тайната и повечето хора си мислят, че тайната е глупост, обаче тя работи. Няма да обяснявам защо, някой вярва в тайната, някой не вярва в тайната. Окей, ето какво се случва. Ето какво се случва, приятели. Ето какво се случва. 248 човека. Ето. Най-голямата тайна е следната. За да получиш пари, какво трябва да направиш? Ти трябва да дадеш пари. За да получиш пари, ти трябва да дадеш пари. Okay? Инвестирай 10% от печалбата си. Не инвестирай, дари 10% от печалбата си. Okay? Пешо, аз нямам да даря 10%. Имаш ли 1 лев? Дари 10 стотинки. Дари 10 стотинки. Приятели, аз не знам защо това работи. Аз и нямам ни най-малка представа. Имам теория, много хора обясняват защо това работи. Окей, много хора го обясняват. Някой казва, нали, когато дадеш пари за образованието си или когато дадеш пари на някой, ти се чувстваш подсъзнателно, че за теб има повече пари, правиш повече пари. Тоест на психологична нагласа психолозите казват, ако ти дадеш, ти се чувстваш, че за теб има. Нали, има логика в това нещо и наистина, когато ти дадеш пари, не се, повечето хора седят, аз няма да дам тези пари за нещо, аз няма да ги инвестирам, ще си ги държа, не мога да дам това и си ги държат за себе си и по този начин казват на мозъка си, има бедност в света, Пешо, аз живея в България, България е бедна държава. А защо тогава виждаме представители на Успей в България да имат резултати, да правят пари? Защо виждаме хора в най-различни компании, хора започвайки от нищо да правят милиони долари, нали, а други всъщност са в омагьосан кръг, приятели? Аз бях запомнете преди години в живота си, където си казах, аз разбирам, че ти ми го казваш това нещо, мой ментор, обаче, нали, това няма да работи за мен. Той ми каза, добре, ако работи за други хора, защо не работи за теб? Приятели, това нещо преди да го приложа. Аз съм Зодия Дева. Okay? Вие знаете Зодия Дева, тези от вас, които вярват зодиите, нали, които знаят, вие знаете, че Зодия Дева отива на ресторант и дава най-честния бакшиш, няма да даде една стотинка повече. Има някои зодии, където са много щедри, Девата не е една от тях. Okay? Приятелката ми промени преди години. Тя каза, Пешо, че трябва да си по-щедър, че трябва да даваш повече. Ти трябва да даваш повече любов на хората, които обичаш, ти трябва да даваш повече стойност на хората в бизнеса, ти трябва да дадеш повече пари, трябва да даваш повече, за да вземеш повече. И аз казах,
аха, и от тогава нещо се промени в нея. Аз казах, сега нататък аз ще давам. И, приятели, искам да ви кажа, че от когато започнах да давам, аз никога повече не съм се притеснявал да взимам. Когато искаш да правиш пари, даваш пари. Когато искаш да имаш здраве, даваш здраве. Когато искаш да имаш увереност, даваш увереност. Когато искаш да си мотивиран, мотивираш другите. Когато искаш да си успешен лидер, учиш другите как да са успешни лидери. Това е тайната. И знаете ли какво? Жената, която е написала книгата Тайната, Ронда Бърн, е казала, преди да напиша книгата Тайната, аз я написах и аз търсих човек, който да я публикува. И търсих агенция. Никой не искаше да публикува книгата Тайната. Имаше много проблеми. Аз бях разорена. И аз знаех, ако тази книга Тайната ще стане успешна книга и ще се продава в целия свят, аз трябва да следвам нещата от Тайната. И имала само $300 в джоба си или в банката. Тя изтеглила тия $300, отшла е на улицата и е казала, аз ще ги дам на първия човек, който почувствам, че искам да му ги дам. Вижда първият човек, изкарва ги от джоба, това са последните ми $300, заповядай. След една седмица или там както е точно историята, не съм сигурен, тя получава обаждания, книгата й е всъщност публикувана на пазара, решили се да публикуват. Ронда Бърн има състояние от над 20 милиона в момента. Книгата Тайната е известна книга в целия свят, се продава в целия свят, има филм, който също е направил много пари. Ронда Бърн никога повече не се притеснява за пари. Всеки сам избира дали Тайната работи, дали Тайната не работи. Аз не ви казвам в момента да дарете, някой ще каже, Пешо, ти трябва да дариш пари, защото това е полезно, а не защото всъщност ще направиш повече пари. Естествено, обаче аз, нали, ако ти кажа дари пари, защото е полезно, ти даряваш ли пари? Не, аз ви казвам, приятели, дари пари, да, полезно е, да, ще се почувстваш по-добре, всеки знае, нали, който дарява пари, обаче дай го, нали, ако си някой, който е, чуде се, то ще се върне. Нищо на планетата няма да се направи да не се върне. Нищо. Хора продават наркотици, влизат в затвора. Хора се възползват от други хора, влизат в затвора. Окей? Хора започват лош бизнес. Къде са след една година? Виждаш ли ги хора преди 2 години, които сте измамили? Виждаш ли ги? Някой, който ти е измамил преди 2 години, виждаш ли го в момента да е в бизнес? Не. Природата го е отстранила. Ако ти дадеш, ти ще вземеш. Приятели, това е най-голямата тайна за парите, които мога да ти дам с всичко. За мен е огромно удоволствие да ви науча всички тези неща от сърцето. Това са най-добрите неща, които можахме да съберем. Подготвихме се страшно много. Сега, последното нещо, което искам